Да, господин Пенев, да. Ало? Да. Ще ти майката, ще ти... Моля, Чичо, Господин Пенев, вече в ефир сме. Моля, в ефир сме вече. Моля, Чичо. За мен е чест да сте ни на гости и ви благодаря за всичко, което вашето семейство е направило за българския футбол. Добър вечер и от мен, Димитър Пенев, треньор номер 1 на 20 век. Това тук е Любо Пенев, чичовото. Добър вечер. Той е мой племенник. Справя се отлично като треньор на Несебър Пазарджик. Моля, чакай, Чичо, чакай. Сега, чакайте, моля. Чичо, първо, нали, Несебър е град край морето. Край морето, Чичо, знаеш го. Нашето море е като нападател на Лудогорец. Черно и солено. Така, добре. Чичо, ще те помоля. Пил си, разбирам, в това студио е заразно. Моля, сега. Не съм треньор на Несебър Пазарджик, моля. Да, верно, да, извинявай, верно, беше треньор на, извинявам се, беше на Черноризец Храбър. Дага, сега, Сиромахов, нали? Да. Предлагам да говорим по същество. Давайте. Нали, малко от малко да нацелваме същината, нали? Кой Чичо, кой сват, не сме в листопад, нали така? Не сме в листопад. Сега, ако не можеш да водиш като хората, кажи си бе, не мога, не ставам, приядох при Геле, дихаме в Перник, имам да пиша 18-та книга за годината. Кажи си, ще те разбереме. Нали? Моля, сега, набор 2019-та, скоро ще тръгне на училище, тебе още чакаме водещ да станеш. Аз просто споделих, че се радвам на роднинската ви връзка. Извинявам се, предлагам да укротиме топката и между другото много хубави детски книжки пишеш. Благодаря. Чета ги на племенника. Той вече не е дете, но... Но четам. Дето момченце. Чичко момченцето. Пивате ли с него така? Черпите ли се? Да, почерпваме се. От време на време. Малко. Добре, да. Така? Чичо, той го на майките. Сега. Чичо, дай по същество. Моля, дай по същество. Роднини сте се. Роднини сме. Такова просто исках да разнообразя. Между другото, радвам се да видя Сиромахов на Рояла. Господин Пенев, аз съм Сиромахов, не съм на Рояла, аз съм тук. На Рояла е Евгений Димитров. Пробвай да му искаш пари и веднага става Сиромахов. Така ли? Да. Той човек, какво да прави с това? Какво да прави? Той е събран бюджет, какво да прави? Значи... Така? Да. Боци? Познавате се? Познаваме се, да. Между другото, я разбрах, че в събота бенда ще имат концерт в Чикаго. Да. В този град преди 30 години биеме гърците. И така, момчета, да не съм, нали, лош пророк, но единственият начин да изкарате някой лев в Чикаго е да намерите убийцата на Наско Сираков. Така, Чичо. Моля, малко, Чичо. Нека малко повече уважение към Ел Майстро Димитров. Да. Малко повече уважение. Защото човек, който в тая мизерия е намерил начин да стане милионер, заслужава само уважение. Това е верно. Само уважение. Респект. Нали така? Респект. Да станем прави. Да станем прави. Моля. Между другото, Чичо, разбрах нещо много интересно. В самолета, който ще кара бенда до Чикаго, на мониторите вместо филм ще върви надпис и не забравяйте, музикант къща не храни. Не храни. Така разбрах, така чух. И един съвет, момчета. Не давайте самолета да го пилотира Евгений Йотов. Моля. 2-11 септември не искам. Така, господа, аз ви поканих да поговорим за българския футбол. Да. Ало, да. Любо, готово ли е чевермето?
Чичо, не знам, аз съм в студиото на 7-8 с тебе. Моля, малко. Ами, кой тогава остана да го върти, бе? Малуници? Кой остана да върти чевермето? Ще стане като Дюкинс на зон. Добре, сега. Какво мислите за състоянието? Ще остане 5 часа. Какво мислите за състоянието на българския футбол? Какво мислим? Да, вие господин... Така, ето, почваме вече. Чичо, виждаш, така, лека по лека да опипваме нещата. Виждаме, че нацелваме същината. Така, Иво, въпросите са твоите като така малко от златните години на Ефир 2. Но пак е нещо, моля. Така е. Така. Сега, в момента българския футбол напомня на онея филми, в които главният герой излива златен дъжд върху героинята. Да. Ние сме в ролята на героинята, ако мислите мисълта. Господин Пенев, моля ми се. Значи не сте оптимист, така ли? Така, сега. Ще ти отговоря лаконично, искрено ще кажа. Оптимист съм, Иво. Оптимист съм, защото какво излиза след дъжд? Какво? Дъга! Добре. Според вас, кой е големия проблем на българския футбол? Така, отговарям веднага, Чичо, ти почивай, отговарям веднага лаконично, искрено, без да увъртам. Така, многото чужденци, Иво. Просто много чужденци. Където и да се обърнеш, само чужденци. Нали? В Лудогорец бразилци, в ЦСК африканци, в кметството арменци. Моля, аман. Вече, между другото, дори чуждестранните традиции нахлуват в живота ни. Аз веднъж, без да искам, се озовах на Хелоуин парти. Не знаеш, ти ще обясна. И по едно време една жена дойде и ми каза: господин Пенев, това е Хелоуин парти, трябва да се маскирате на някого. И тогава ми хрумна, Иве и Любчо, тогава аз се огледах и видях един буркан с такова течен шоколад и бръкнах с него, в него с показалеца и казах: готово, вече съм Илиян Киряков. Добре ли съм? Може ли един път да минем без Илиян Киряков? Много добре. Нали добре съм го измислил? Много добре. Господин Любослав Пенев, вие редовно се оплаквате от съдиите. Толкова ли са зле наистина? Така, моля, малко сега. Сиромаков, а колко пъти ходя на ден до тоалетна? Не ви разбирам. След като знаеш, че редовно се оплаквам от съдиите, вероятно знаеш и колко пъти ходя до тоалетна, с коя ръка си държа пикалото, нали? Моля, малко. Малко. Майката? Малко. Добре. Ето да. Почваме да се дебнем и ще се фанеме. Да. Искам да кажа нещо, което да стане ясно веднъж за винаги. Кажете го. Българския съдия е като гъмзата. Отиваш, поръчваш му и почва да свири. Така. Господин Димитър Пенев, да. Вас ще помоля да коментирате скандала от мача между Ботев и ЦСКА, в който треньора на ЦСКА Ел Маестро падна ударен от нещо. Вижте в крайна сметка от какво е бил ударен. Да. Цитирам: бултрасите замерили Ел Маестро с маслини. Една от тях го повалила на земята. Ако искаш ти... Какво ще кажете? Не, вие кажете, да. Добре. Това е твое мнение. Добре, Любчо. Знаеш какво хубаво дете беше, добре. Какво стана? Моля. Добре си. Да коментирам как по всичко личи, че щом треньорът е паднал на земята, значи маслината е била с костилка.